525 конски сили, дълбока кал, в много гадно английско дъждовно време. Това може да си го позволите само с Range Rover Sport новия. Англичани си помислили за комфорта на своите пасажери дори и в такива условия. Има заглушители по калницата, които бират шума. Освен това въздушното окачване много добре е балансира, така и за оффроуд това си е навероятно комфортно преживяване направо. Значи трусото някакво да се лъжеме, обаче всичко друго би дросло много повече. Стандартната височина на окачването е 213 мм, като за оффроуд може да се повдигне автомобила до цели 278, когато се избере оффроуд. Така по този начин колата може да преодолее водно препятствие с дълбочина до цели 85 см. Има някакво особено екзотично усещане с автомобил, в който мога да преминете и най-тилилейските гори, да ви ускорява до 100 км в час за 5,3 секунди. Много е готино. Чувате звука му, какъв е хубав. Това е изпълнение автобиографи, най-високото към момента. Супер лукс. Тази кола сигурно струва около 300 000 лева. И не знам дали някой човек, който си я купи, ще изкара на подобни терени някога, но пък може да бъде напълно уверен, че може да го направи. Ако ще се придвижвам в такива гнусни условия, предпочитам да го направя за откровен в този невероятно царски лукс, който се намираме в момента. Фейслифта на Range Rover Sport залага на това инфотеймент системите от новия Velar, които са може би най-добрите в света в момента и най-зрелищно изглеждащите. Всичко тук виждате една кожа, тъмно синя, красота, лукс, комфорт и невероятни способности. Теглото на новия Range Rover Sport е изцяло дигитално. Ето е новата уникална мултимедия, заимствана от Range Rover Velar, най-новия модел. Вижте само какви графики. Тук се сменят режимите за шофиране. В момента сме на динамичен. Тук се избира екологичен, комфортен, за тревача, кълзи и сняг, за дълбоки кални коловози, за пясък и този е за скали, камениста местност. Ето го обаче и най-универсалния режим авто. Избираме си го и колата сама решава какви настройки да избере. Понеже тук е много труса по тия черни пътища, а пък аз съм в автомобил, който е така за доста по-хай особи, ще си пусна и масаж на седалката, да ми е малко по-комфортно. Така вече мога да продължим с офроуда. Този двигател, както споменах, е 525 коня, нютоните са 625 и е просто нечовешки. Зверски е, звука му е зверски. Който мисли, че няма нужда от много мощност в офроуд, се бърка жестоко. Този мотор може да ви изгази от всякъде, да ви изтегли. На пътя колата предлага феноменално управление. Тя е изцяло алуминиева вече, доста по-лека от преди. Въпреки това е 2 тона и 300. Но върви чудесно, кара се чудесно, завоите е доста стабилна. Имахме възможност да я пробваме по завоите
към прохода предел към Банско. Просто е невероятно съчетание между динамика, лукс, проходимост. Не знам дали има равна в автомобилния свят. Ето сега излязахме от офроуд и на нормален път. Ще смина на динамична програма, за да се насъдим на този невероятно мощен автомобил и страхотния му звук. Това е поздрав за вас! Англичаните, ведно съм ги признал, много добре знаят как да погаделичкат своите клиенти, как да докарат звук, който да ги радва, да им изпълва душата всеки път, като стъпят педала на това. Ето я и другата иновация в новия Range Rover Sport. Тези лазерни светлини, които имат обсек 500 метра напред и се адаптират прямо пътната ситуация. Ако има кола насрещна, която могат да заслепят, дългите не се гасят, просто една сянка пада върху тях и всичко останало става идеално осветено на дълги.